Здравейте, уважаеми зрители на Биламби Бокс. Включваме се на живо с вторащата зала Триадица, където предстои да наблюдаваме поредния матч от първия кръг на редовния сезон на регион Запад, Българска баскетболна лига. Съперница отборите на Миньор 2015, Перник в жълто и Политехника в така малко странен син виолетов цвят. Съди на тази среща Николай Цинцевски и Георги Бреснички. Ето и главните действащи лица. Състава на Миньор Перник с номер 0 Георги Барзаков. Четвърти Георги Дамянов. С номер 5 Мартин Мандалски. 6 Христо Гатев. 10 Александър Бойчев. 11 Кристиян Ставрев. 13 Велислав Гълъбов. 15 Камен Каменов. 22 Драгомир Енчев. 23 Светослав Стоянов. 30 Милен Дуев. 77 Борис Петков. Старши треньор Георги Младенов. Срещу тях състава на Политехника с номер 1 Найден Найденов. С 2 Йордан Кирилов. Номер 3 Даниел Лозанов. Номер 4 Лъчезар Безирски. 5 Орлина Танасов. 7 Никола Жеков. 10 Стефан Георгиев. 12 Йордан Георгиев. 14 Ерик Искренов. 18 Ангел Терзиев. И 23 Боби Петров. Старши треньор Янко Янчев. Отбора на Политехника вече откри резултата след добро попадение. Сега атака на Миньор. Отбората Миньор Перник заедно с състава на Хебър участва и в квалификационния турнир преди началото на сезона, където заедно с отбора на Национална спортна академия три отбора претендираха за две места. В крайна сметка Миньор и Хебър добиха право на участие в западната група на Българска баскетболна лига, докато не сега остана трети и имаше правото да участва във второто ниво на запад. Първите две точки в този двобой. Ден на Найден Найден. Сега отново опит да видим стартовите петиции на двата отбора. Миньор вече изравнява резултата тук. 2-2. Със сигурност ни чака интересна баскетболна вечер. След края на тази среща да анонсирам още от сега. Предстои много интересен сблъсък. Надявам се да започне някъде в редовното време. 21:30 спорти Словия срещу Енигма Форвард. Така че със сигурност почитателите на тази игра ще имат възможност да се насладят днес на доста баскетболни емоции в зала Триадица. Виждате кош след кош. Политехника отново излиза напред в резултата. 2-4. Сега постепенно нападение за играчите в жълто. Къса стрелба тук. Сирийски сигнал за Миньор. Започва Барзаков с номер 0. 6 е Гатев, 11 е Ставрев. 12 е, т.е. 13 Гълъбов и номер 30 Милен Дудев за техните съперници от Политехника. Найденов с номер 1 започва, Кирилов с 2, Везирски 4, Георгиев с 10 и Петров с 23 номер. Опит за стрелба от трите точки на Политехника не успяха тук. По най-добрия начин да се справят. Нарушение сега при пробива на Христо Гатев. Много напори с играча. Той трудно може да бъде опазен. И ще видим сега и първите изпълнения от линията за наказателни удари. Където също ще има изпълнение на наказателни удари. Този път е дело на Боби Петров. Мачус с много интересна парабола режи първата си точка и отново извежда Политехника напред. 4-5. Точен и при втория си опит. 6 точки за Политехника. Също 4 на жълто-черните от Миньор.
които сега обаче с тази тройка отново излизат напред в резултата 7 на 6. Интересно начало на този двобой. Високи цели си поставят със сигурност и щабовете. Много Найденов подкоча на жълтите от Перник, пропусна да отбележи. Смени в двата отбора. Найденов напуска, виждам за Политехника. В миньор няма как тук да ви кажа кой влиза. Ще го уточним в процеса на играта. Милен Дудев. Един от вас, които и миналата година наблюдаваха на живо в ефира на Bill Ambi Box. Интересните срещи от шампионата на българска баскетболна лига. Да проследим тази атака сега. Боби Петров остана малко страни от коша. Справиха се в защита. Оборот на Миньор Перник. Миньор 2015 Перник. Страхотно изпълнение пак от зоната за 3 точки. 10 на 6 вече за Миньор. Две поредни тройки за жълтите. Зоната бе дел на Дудев. Тази завърши мисълта си за Миньор. Това де факто е гръбнака. 80-90%, ако не се лъжи, но Комотив 20-20. Като миналата година също бе воден от Георги Младенов. Черно и бяло, но жълто и черно сега сменят цветовете на екипите, тези състезатели. Продължава атаката на Политехника. Отбор, който така се представи на приливи отливи през миналия шампионат. Видим тази година каква роля ще играе. Повтори го вече няколко пъти, но 12 отбора участват в регион Запада. Българска баскетболна лига, толкова се е във второто ниво. И в двете западни групи ще има по две завъртания. След това първите 8 играят плейофи. За тези от вас, които за първи път сега наблюдават нашето преко предаване в ефира на национален спортен канал Bill Ambi Box. Да кажем, че няма да има регион Юг. Център ще бъде с 6, изток с 7 отбора. Съответно със своите Б-групи. Пропуск сега на Миньор. Стефан Георгиев върна топката и отлично изпълнение на Йордан Кирилов. Също от зоната на 3 точки. 10 на 9. Започнаха с тройките. И продължават и двата отбора. Преполовяваме вече първата четвърт. Барзаков бе този, който беляза и Дудев от страна на Миньора за Политехника се учете Йордан Кирилов. Опитни играчи. Единствено младок Александър Бойчев, така една по-крехка възраст, както и Светослав Стоянов. Всички останали така са в златна баскетболна възраст, ако не така да се изразя. Състава на Политехника има някои от старите пушки, ако можем така да ги охарактеризираме, без които няма как. Отново Стефан Георгиев, един от тях отбележи, такъв е и Орлина Танасов, такъв е и Йордан Георгиев. Но миналата година с много важни попадения, във важни моменти, трябва да имаш опитни състезатели, които да задържат топката в даден момент или да натиснат педала на гъста. Така че пак ще повторя, който го може, го може. Независимо каква възраст. Отново имаше опит за стрелба от зоната за 3 точки. 12 на 11. След двете тройки на Миньор, Политехника също обърна. Има Лозанов. Пак към Кирилов. Този път се отказа да стреля. Опита технично зад гърба. Усетиха го обаче. Дудев сега. Самостоятелна атака на Милен Дурев. Пропусна под коша. Лозанов овладя и нарушение на Милен Дудев. Според мен едва ли се нуждаеш от такъв прием, но решение на плеймейкера на жълто-черните.
Продължава атаката за Политехника. Пак Лозанов. Какво ще измисли? Имат още на разположение 10 на секунди. Много сирийски сигнал. Крачки са отседени на Лозанов. Първият тайм-аут от началото на добър след 6 минути игра. Миньон 2015, Перник 12, Политехника 11. Кристиан Старев в етапа в сета с номер 11. 24 годишното крило на Миньор. Дудев сега отново с 7 точки. Това е най-резултатният за своя отбор. Решение в атака е отсъден. И на двамата рефери. Виждаме, че Георги Младенов все още запазва присъствие на духа. Това е емоционален. От легендите на родния баскетбол. Втория опит съвсем малко не достигна тук, но Йордан Кирилов пак да порази мишената на Миньор. Тук забави се Христо Гатев, топката му бе избита, но добре, че неговия съотборник пък Енчев успя да се пребори. И тук сам между трима му овладя. А тук е момента да кажа, че големия отсъстващ, т.е. не големия, един от отсъстващите, може би основен играч, доста точки реализира през миналото първенство. Да видим тази контра сега на Барзаков, който бележи и резултата става 14 на 11 за Миньор. В състава на Политехника това е Омар Елаюри, който бе трансфериран в ливанския Динамо. Много работа върши той и като крило, и като четворка. Състава на Политехника връща веднага с две точки. 14-13. Така че трябва да се справят момчетата от Политехника без Умар Ел-Айюри. Не виждам днес състава и опитния Даниел Христов. Може да има някакви проблеми. Тук, макар и с известна доза шанс, топката попадна в коша на символичните гости. Отново опит за 3 точки. Не точно изпълнение. Къса стрелба от тройката. 8 смени в двата състава. Имат на разположение, да, с треньорите. Правиме дълги скамейки. И от двете посоки. По-малко от 2 минути до края на тази първа част. 3 точки предина за жълто-черните от Перник. Водени от Георги Младенов. Още малко изпълнение. Само микно внимание и веднага съперника наказва. Това, че е има освоен свободен играч. Отново самостоятелна атака тук на Мартин Мандалски. Номер 5 в жълто, който сега се появи на терена.
И отново съкръщава дистанцията само на една точка, 16 на 15. Като реализатори все още е твърде рано, но няма кой да отличим. Дурев остава с 7 точки. 5 има Барзаков, също толкова има и Йордан Кирилов за състава на Политехника. Сега другият център, Драгомир Енчев, на 23 години. Той 206 см, определено е един от най-високите, заедно с своя съотборник Велислав Гълъбов, който е на скамейката, да виждам, но все още не е получил шанс от Георги Младенов, така че с тези двама високи центрове, кулите близнаци, ако мога така да ги нареча, със сигурност ще има доста предимство в подкошието състава на 2015 през сезона. Но разбира се, има и други високи състезатели, сега доста силна се оказа тази топка, нямаш как да изстигне. Барзаков също е 2 метра и 4 см, Кристиян Ставрев е 200 см, така че 4 на 2 метра. Нерядко има отбори в Българска баскетболна лига с такива параметри на своите играчи. Политехника също е един от отборите, който не страда от липса на високи състезатели. 206 см е Стефан Георгиев, по 205 са Ерик Искренов и Ангел Терзиев. Които са на по-млади, но така че може да сериозен отпор да дават на двамата центрове на състава на Миньор Перник. Резултатът остава същия. Мандалски сега възможност да открие своята точкова сметка. Пропусна обаче и втория. Опит. Минутка до края на първите. 10, Миньор 16, Политехника 15. Всичко е на те първо. Ще почва да се завързва в този сблъсък. Първият кръг на редовния сезон на западната група на Българска баскетболна лига на живо столична зала Триалица на хвилина национална спортна канал B1B Box. Отново страхотно изпълнение на домакините. Поразиха пак коша на Политехника, които сега се опитват бързо, но обождаме с номер 18. Ангел Терзиев вече си е появил. Тази го преди малко тук пропуснаха да отбележа. Продължава атаката. Никола Жеков сега обаче мисля, че не успя да стигне там, където трябва. Точно така. Не е доволен Янко Янчев. Виждам, че показва. 17 секунди само остават до края на тази първа четвърт. 19 на 15 е резултата за жълтите от Миньор 2015. Бъде последната атака най-вероятно, тъй като Миньор няма да бързе да реализира, но още 5-6 секунди. Самостоятелен пробив и две точки. Дърво на Христо Гатев. 21 на 15. Така завършва първата част. Добър финал за Миньор. Кратък отдих и за двата отбора. Отдъхнаха си малко двата отбора, да видим сега какво ще ни предложат през вторите 10 минути. Миньор 2015 Перник в жълто, 21, Политехника 15 точки.
Все още няма някой да се откорява след топли бюджокторите, както и борбата под коша. Очертанията на Иоанна не са спазени на полето. Мандалска не се обгледа, може би, къде бе стъпил. Но много внимателно наблюдават. И всяка грешка на състезателите. Двамата рефери, Николай Цинцарски и Георги Бреснички. Сновете 14, виждаме сега другият център на Политехника. Ерик Искренов, също на 21 години, 205 см. Заедно с Терзиев дига височината Янко Янчев. Имат още 10 секунди на това разположение, но реши да стреля Николай Жеков, избърза според мен и сега ще бъдат наказани. Не, пропуск тук. Жълтите. Пак Мандалски мисля, че пропуснането е доста необичайно. Отново от трите точки се опитват. Политехника, пак не точна стрелба. Не, кой знае колко полезен коефициент на действие. Започват да дърпат на съперника в резултата. Връщат две попадания сега на четката на Политехника. Увисна попадане във въздуха. Значи се размениха по един кош, 23 на 17. Не успяха, но взеха борбата. Енчев. Така интересна борба ще бъде между Драгомир Енчев и Ерик Искренов, а също и Терзиев, тъй като все още не виждаме. А мисля, че сега ще го видим точно в игра, тъй като говорих за най-високия от всички на игралното поле. Велислав Гълъбов, ако не се лъжа, с номер 13 ще влезе. Да, точно така, Велислав Гълъбов, другият център на Амиор, 207 см, 27 годишен. Че играе и Стефан Георгиев. Здрава битка ще падне на втория етаж. Междувременно Бързаков продължава да реализира. 24-та точка за жълтите. Но възможност за 25-та. Пропуска обаче Бързаков и той е с 7 точки, както Издурев. Той с 8 вече има след реализиране. Гълъбов, ето това е номер 13. Много здрав, мощен. Висок истински богатир. Да се удари в крака, обаче тук на Георгиев, да видим какво ще е решението на съдиите. Не. Ано. Играч за жълто е играл последен, тъй като започва атака за Политехника. Лозанов. Към Стефан Георгиев. Отново е точно подаването, възможност пак. Избутен като че ли бе гол в тук в гръб. Точно така. От номер втори Йордан Кирилов, първо нарушение за него. Тринадесета минута на двобоя. 7 точки аванс на жълтите от Миньор 2015-та. Виждате, Георги Младенов вече влиза и на игралното поле. Не се задържа тук. Още две точки. За неговия тим 26 на 17. Силно начало за символичните домакини в този двобой.
са на път така да се откъснат в резултата. Видимо ли доволен е колегата на Младенов Янко Янчев. Направи смяна сега. Излезе Никола Жеков. В игра другия плеймейкър. Лъчезар Везирски с номер четвърти. Освен него с 2 Кирилов, 3 Лозанов, 10 Степан Георгиев. Неуспешна стрелба и сега възможност сам да буквално се разходи под коша на съперника и лизира още 2 точки. Мартин Мандалски, 28 на 17, двуцифрен аванс за миньори. Отново грешка при последния пас, наказана от Барзаков. 30 на 17, пък мисля, че ще има реакция точно така. Много силни минути на Миньоро. И прекъсване. Тайм-аут за наставника на политехника Янко Янчев при 17 на 30. За 3 минути игра Миньор отбеляза 9 точки срещу само 2 на своя опонент и заслужено вече имат двуцифрена тренина. Най-резултатен за играчите на Георги Младенов е Барзаков с 10 точки, 7 има Милен Дудев, толкова за Политехника и Йордан Кирилов с една тройка. Няма промени в прекъсването. А не виждам 23 Боби Петров се появява за Политехника. Също много бързо крило. Сега опит за 3 точки. Не точно изпълнение от страна на Лозанов. Но всъщност, освен тройките на Кирил, въпреки другите опити, не виждам за сега да има друг успешен такъв. Малко по-точно са в тази зона техните съперници. Ставрев за Миньоро в игра. Опита обаче тук е на Везирски. Т.е. не е на четвърти. Георги Дамянов посетен. Везирски е също четвърти, но другия отбор. 33 на 17. Истина 12 на 2. За 4 минути игра. Истински шамар удрят на своите съперници. Жълтите от Миньоро 2015 и продължават. Виждате как безпрепятствено влизат в зоната. Не успяват да спечелят и отскочилите от таблото топки. За трети път печели тук Гълъбов. И настойчивостта си оказва думата. 35 на 17. Буквален разгром. Първите 5 минути на Миньор срещу Политехника. Нямат отговор за сега. Техните съперници. Ще спъртне свободното падане или ще продължи да се увеличава разликата, която вече стана 18 точки за отрицателно време. Поредна грешна стрелба. И виждате, веднага след като взема топката, трима тръгват напред. Барзаков и Дамянов сега. Мандалски. Сам играе тук. Само цени, както ще имам се. И сега пореден опит на Политехника да прекъсне черната серия. Нарушение тук срещу опитния Стефан Георгиев. Ето ще
ще го видим сега да изпълнява, да видим от тази позиция как е. Но за 5 минути и половина да се е реализирал само 2 попадения, а същевременно се е допуснал 14, наистина не е никак добър атестат. Ще пробва, предполагам, с смени, нова смяна така в Политехника. Отново Никола Жеков заменя Лозанов. Жеков е само на 18 години, също плеймейкър, 190 см. И не се получава, се очаква да видим в игра и Орлина Танасов, а може би и Йордан Георгиев, който също, така, като ви казах, миналата година са много важни попадания и асистенции. А след като се осигуриха комфортна преднина, вече не бърза толкова. Пак Бързаков оставяне сам. Гатев не беше реализирал, ще чака да бъдат 2 точки, тъй като бе стъпил на линията. Пропуснал обаче. Доста се задържава на проекто Стефан Георгиев. Ще бе смяна на време. Не е доволен сега. Бързаков с нови 2 точки. 12 вече за него. 37 на 19. Зирски се опитва по някакъв начин да помогне. Натима си, имаше ли нарушение тук. Да, Велислав Белъгов. Буквално се блъсна като в стена. Никола Жеков и... Ще има възможност за още едно нападение. 3 минути и половина преди почивката. Тотално се печели за сега от миньор 2015. Няма да бъде зачетено това попадение на Жеков. Тук преди два прозвуча сирийски сигнал. И със сигурност ще ги очаква тежък разбор. Играчите на Политехника. Вижте в това стойка. Буква F е заел Янко Янчев. Предвещава доста боленосни облаци в съблекалната на неговия тим. Да видим сега Будев опит за поредна тройка. Тук Гълъбов все пак успя да изпревари, макар и висок с 1 метър повече, но не се оказа достатъчно да спечели тази топка. Бързаков сега не може да бъде спрян от Жеков, а бе и фулгиран. Пропуска първия наказателен удар. Виждам, че има и претенции ощава на Политехника към един от двамата рефери. Може би за това обсъждане. Доста така на висок тон си разменят любезности. При втория опит Бързаков е точен. 38 на 19 и 13 точки за Георги Бързаков, който е най резултатен от всички до момента. Най-грамотно поле. Много коректна среща, защото почти няма нарушения. От миналата година се познават отлично на двата отбора. Отново пореден опит на Йордан Кирилов, но както му се получи първия път, от там нататък ще си развали мерника. Хубав пас сега от негова страна и отново не точно. Но Дудев много активен. Това е по целия терен. Гатев. Точки. Браво на тежкия център. Миньор 40 на 19. Разликата мина 20 вече. На 4 само в тази четвърт. Цифрите, красноречиво говорят. За разликата в класите, поне през тези втори 10 минути.
Ето нещо, което имаме после и за Политехника. Отново дело на Кирилов, който вече има 9 точки. 40 на 21. Минута и половина до края на това първо полувреме, което може да отчетем като сравнително равностойно на първа част, но втората е тотална доминация на Мина 2015. И заслужено тяхната бъдина нарасна толкова много. А сега и поредното прекъсване, мисля, че за Георги Младенов в края на тази втора част. Край на прекъсването при 40 на 21 за Миньор срещу Политехника. Продължава тази втора четвърт. Срещу първия кръг на редовния сезон в западната група на българска баскетболна лига на живо в ефира на Билан Бибок с столичната зала Триарица. Доколкото разбрах от ръководството на Българска федерация баскетбол, ще направят постъпки да бъде разрешено присъствието на публика, тъй като знаете в момента заради пандемията и противоепидемичните мерки. Поне да има 30%. Колко успеем да разберат, тези зрители със сигурност трябва да покажат и необходимите сертификати за това да бъдат допуснати в залата. Ето сега още една тройка за Миньор. 43 на 21. Наистина много силна втора част за жълтите, докато не приличат на себе си играчите на Политехника. 22 на 6 съотношението преди последните секунди. Браво, сега тройка и на Боби Петров. Връща малко надеждите. 43 на 24. Естествено, че си играят до края на атаката, дори 8 секунди по-рано решиха да стрелят. Тук си попречиха двама играчи, Дамянов и Стефан Георгиев, и видяхте топката. Мандалски, двама се кара, третия печели. Но отново страхотно изпълнение на Барзаков от тройката, 16 точки за него, 46 на 24. Изпълнен Барзаков е играч на тази втора част. Последна атака, да видим, ще върнат и стрелбата сега Политехника. Пак Боби Петров ще стреля най-вероятно. Дал тройката с сирената, но нямаше как бе и блокиран. Така след 20 минути игра, отборите на Миньор 2015 Перник и Политехника се отеглят на почивка при резултат 46 на 24. След кратка пауза отново се връщаме в залата Ярица, за да проследим между второто по време на този двобой от първия кръг на редовния сезон на западната група българска баскетболна лига на живо в ефира на B1B Box. Това е Дуспа. Тя ще реши съдбата на битлата. Сега или никога се не това. До всеки истински играч стои друг играч. F-Bet. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино.